Книгата е преди всичко един монографичен труд. Безспорно, доктор Калоян Дамянов е изключително продуктивен автор. Буквално му завиждам. Това е наистина един огромен труд, който е положен от него и от вас като екип, за което сме много благодарни. Книгата е с невероятна възможност да се превърне от един от ключовите фактори за смисълът на приобщаващото образование в България. Тази интензивна подкрепа е преди всичко за нашите деца. И смятам, че тя, както и той каза, много би облекчила цялата образователна система. Книгата е с научен характер. Тя е както за практици, така и за изследователи, експерти, студенти, в това число и родителската общност. Тази книга идва в един много специален момент за мен, тъй като първо очаквам в скоро време да стана за първи път родител и второ, това разбира се, знаете, че е свързано с много емоции и съответно ми отне така наистина значително време да обобщя всички резултати, което ми позволи да се срещна с различни колеги от цялата страна. Книгата е един монографичен труд, който се поставя за цел да анализира един така доста комплексен въпрос, който ние започнахме в нашата страна преди 3 години, а именно въвеждане на функционална оценка на децата с специални образователни потребности и по-скоро желанието ни това да се отрази на подкрепата, която те реално получават в общообразователната среда. Считаме това за изключително важно и всъщност обект на анализ и изследване в самата книга са над 260 карти за функционална оценка от цялата страна, на базата на които са формирани необходимите научно обосновани изводи, които поставят и през призмата на развитието на интензивност на подкрепата в училище, нещо, което е изключително важно както за професионалната общност, така и за родителите на тези деца. Изключително съм впечатлена от монографията на доктор Дамянов и най-вече от практическият аспект на представянето на случаите в самата книга, което е изключителен принос за мен. Повечето деца получават, както беше и казано в изложението на доктор Дамянов, получават средна интензивност на подкрепата. А много от тях може би нямат нужда от толкова много, а много от тях имат нужда от повече. И това диференциране, според мен, ще помогне за адекватна помощ, най-добрата помощ, която трябва да се осъществи, така че в крайна сметка децата да напредват и да разгръщат потенциала си все повече и повече. Пред мен държа наистина едно много стойностно за мен четиво и се радвам, че тази вечер успях да стана пряк свидетел на това, което доктор Дамянов сподели с нас като аудитория. Разбира се, това е нещо много ново за нас, което предстои да използваме и аз на драго сърце ще се запозная с всичко това, което той е обобщил. Самата интензивност за допълнителна подкрепа, за която той набляга в книгата, е изключително важна в случая, тъй като аз от позицията на директор на център, в който децата са изключително тежки с множество увреждания, тази интензивна подкрепа е преди всичко за нашите деца. Хубавото е, че в книгата, освен на базата на функционалната оценка, се изготвят няколко проекции. Едните са в посока насочени към устойчивост на приобщаващото образование. Разглеждаше влиянието на изкуственият интелект, на добавената реалност като възможности за допълнителна подкрепа, както и съответно как самата функционална оценка влияе на различните степени на интензивност на подкрепа и конкретно как всъщност така ние можем да използваме функционалното оценяване, освен при деца с специални потребности и при останалите групи деца на допълнителна подкрепа, именно деца в риск, деца с изявени дарби и деца с хронични заболявания.